За чист комбиниран маникюр трябва първо да изпутате кутикулата. Аз го правя с дървен изпутвач. Също така е много полезно, особено ако кожата е залепена много, както при мен, тъй като отдавна не съм си правила маникюр. Минавам така, за да проверя дали всичко е чисто. След това ще използвам новият ми накрайник за кожички с червена маркировка на Crystal Professional. Много ми хареса абразивността му и колко добре почиства кутикулите, кожичките. Наистина много добре и ефективно работи. Много ми беше лесно и бързо да направя маникюра с него. Просто супер. Минавам първо от една страна, после от друга страна повдигам кутикулата, махам сухите части на кожата и птериги. Можете да намерите този накрайник в сайта ми в manicureshop.bg. Там в Crystal Professional материали има и други фрезички. Ще използвам тази ножичка за левичари тип кукичка. На мен много ми харесва и ми е много удобна. А вие каква ножичка предпочитате? Дали с класическа извивка или с такъв тип кукичка? Защото ми е наистина по-лесно, така много плавно и много добре и финно отрясва.